Ние се ебахме в гърба, бе, брат. Слушай, бе, пич. Ние се ебахме в гърба, бе, бате. Брат, бутнахме двете подпорни гради и една още допълнителна подпорна и покрива си е такава въздуха, брат. И само пука, братле, и ние не мога влеземе нито отвътре, нито мога влеме да изкарваме от къщата, нито мога ходим да завържеме отвътре да дърпаме пак. Брат, буквално Майнкрафт таван. Брат, не мога да ви обясна. Бате, Майнкрафт таван луд. Това не е сериозно, казвам ви. Чат, ако някой не е видял тук в чата за какво става въпрос, сега ще ви покажа. Братлета, това не е възможно, което се случи. Мога да ви ликна малко от YouTube клипа, ако искате. Ама много малко само. Обяснете ми, Майнкрафт покрива на какво се държи, копеле? На какво се Излизам с шут! Еба си схемата! Аз съм фул шок! Не, чай, сега ще ви покажем какви гради дърпам. В смисъл, погледнете за каква града става въпрос, бате. Как с хикса, 120 локата е по-забавно. Брат, погледнете са. Няма, брат, не пада. И нема. Кое ще приключи, бе, гадател? Това момент са по-големи от теб и от мен. И на повече километри. Ама не, защото тази веранда на клипа, не знам дали забеляваш, ама стречи 3 метра от къщата. Бах този таван, деца напърили, братле. Заеб. Верно социалисти, не знам какво е това, всъщност. Виж, Кристиан, дай минем на креатив, верно. Го бутна. Да минем на креатив. Ясно. Той ни гаври. Ама не, защото то компилация, то сега не мога да влеземе, защото то се е така, бе, брат, ти влизаш и то прави така над тебе, разбираш, то не можеме, защото ще... В смисъл, това буквално е така, това е клюмно. Влез да влезе някой братле или шо. Да, брат, то не смееме да влееме, то това е. И не знам. Ама не мога да влеземе в къща, че да дръпнеме за някои от вътрешните гради, сеш се. То това е. То психото стъпва вътре и тя къщата да падне върху него, разбираш. И сега чакам, надявам се през нощта да падне. За жалост няма го снимам. Да, то винаги е така. Ако не падне тази вечер, мога влезете пак братле и ще влезе и ще падне. Добре, ако мене. Стъпи на покрива. Ела, заповядай, стъпи. Аз ще гледам отдолу. Ще долу те взема, даже още е са. Ще долу. Ако искаш, мога да направим вечерно бутане на къща. Аз проблем нямам.